се пак в същия така бабаитски стил. Не знам кой го е посъветвал, вероятно външният ни министър, който пък говори други глупости в ООН-ето. Но господин Вучков, виждам тук, че така се възхищавате от тона, който Бойко Борисов употребява, но ще ви кажа една тайна за вас, може би, че същия тон той се опитано зад гърба на Меркел, Саркози, да говори с твоите съветници и дипломати на Запад в Брюксел и те взели, че го подслушали с една система, те си имат също, и взели, че разбрали, че той ги обижда с разни много неприлични епитети и за Меркел, и за Саркози, и от тогава нататък да сте забелязали някакво официално посещение у нас или пък негово там в тия страни, няма да има скоро. Значи, това... значи този език, пак продължавам да казвам, няма да ни донесе. Аз исках да кажа съвсем друго, че бъдещият държавен глава или премиер трябва да се държи достойно, трябва да знае езици, трябва да умее да познава тематиката, за която говори и да не се много доверява на своите съветници, които като знаеме сега каква е системата за издигане в България по политическа линия, са гола вода, както казват във вашия квартал. Сега, аз искам да кажа също и аз нещо друго. Ма по-бързо, че имаме малко минута. Да. Не това, което сте ме разбрали. Защото разбрахте, че аз сега се обявам в защита на господин Бойко Борисов, верно е. Но вие самия казахте преди малко, господин Солаков, че до година може се наложи държавата да се вади от огнището на пожара. Ами моля ви се, ако станете президент, заспазете господин Бойко Борисов, назначете го като началник. Не е просто пожарникар, началник на пожарната команда. Тази пожарна команда е малко по-особена, господин Вучков, ако не я разбирате. Ето сега ще ви дам един пример. Господин Бойко Борисов ще води Плевнелиев, кандидат за президент, на театър в Перник. В Перник има така, театър е подновен и Бойко Борисов е наредил за премиерата, на която ще присъства той и господин Плевнелиев, да направят една пиеса с по-късно съдържание, защото те нямали търпение да изслушат цялата и се пише специална пиеса за тях, която да трае около 40 минути. Ама какво ще кажете на това? Те така ли... националния химн по времето на този Живков съкратиха от оригиналния текст два куплета и останалите ги за някаква пиеса ли сега се познаваме? Вие сте от същия отбор, според мен. Добър ден, заповядайте. Много се радвам, господа зрители и уважаеми, че тъй като герберите ни идват, господин Вучков се е наел с тази. Да. Кажете. Ало. Ало. Казвайте, да. Товари Собако. Кажете нещо повече за агент. За агента Сия, вънъкъде. Господине, за кого питате? За тебе. За мен е малко бъркате. Аз не съм агент, а съм полковник от българското разузнаване. А вие сте един... непросветен човек. Първо, четете само това, което пишат вестниците, надявам се. Да. Е, като е да, значи не, както казва Петко Бучаров. Четете повече и да наречете агент един висш офицер от българското разузнаване е малко странно казано. Имаме още един зрител. Добър ден, заповядайте. Кой е на телефон? Плюс това е човек, който е уволняван от Тодор Живков и Иван Костов, така че си направете сметката за какво става въпрос. Добър ден! Алан, добър ден! Добър ден! Господин Солаков? Да? Моите поздравления. Благодаря. Чинахте честа да се кандидатирате. Имам само един единствен въпрос. Да. Към всички ваши на масата гости. Не дадахте думата на дамата толкова време. Това ми говори много за вашите кавалери. Това говори за Вучко, да. Кажете сега. Но искам само един единствен въпрос. Как така капиталистически държави, като Гърция, като в момента даже ако щете Англия, Щатите, та и Меркел, която видяхме да я сравняват с кого? В Гърция. Нима ние българите, най-малката държава, най-бедната, най-ощетената. И този господин ще ни рече, че господин Костов не е убиец първи. Добре, добре, госпожо, разбрах ви, госпожа Нешева, наистина, Гърция, сравнението с България е малко драстично, но
кажете каквото искаш да кажеш. Аз разбрах въпроса на госпожата и бих и казала, че държавата и управляващите са това, което сме и ние самите. Защото да не върви нашата държава и да затъва все повече сме виновни до някъде и ние най-вече за липсата на гражданско общество при нас. Защото една държава се гради, когато контрол има и от самите граждани. А ние вече 22 години се превърнахме в национални мазохисти, които търпят и данъци, и такси, и всичко просто превиват плещи и не вземат никакво отношение. Просто и ние като гражданско общество трябва да се събудим и да знаем, че ние сме активен елемент в управлението на държавата. И не само да минават такива номера, ми политиката била мръсна работа и затова не върви държавата. Ми мръсна работа е, уважаеми зрители, като си избираме мръсници за управляващи. Хайде да изберем по-нравствени, морални професионалисти, такива хора. Тогава ще бъде чиста и морална работа. А като сме дали да ни управляват мръсници, ами до там сме стигнали. Да, господа и дами, тъй като ни остават малко минути до края на предаването, искам да така по-кратки фрази. Господин Запрянов, като казах преди малко, че трябва да извеждаме държавата от пожара, аз как така да фиксирах и кой би могъл, виждате сега, лансират се кандидати за президенти, ролята на новия президент става все по-решаваща, но немският възпитаник Плевнелиев, който си призна, че е избягал в труден момент от държавата, или пък европейската заложница госпожа Кунева, която още преди време беше се изказала с погнуса за нашата нация, или пък американският чирак господин Калфин, вижте каква хубава така хубаво сравнение, всичките тези слуги на чужди посолства, които са хем червени, хем са хора на западния капитализъм, тук любимата тема на господин Вучков, уникален български хибрид имаме, като така политическа визия. Кратичко, ако обичате. Накратко, господин Солаков, първо трябва да си подредим къщата, наречена България. Тази етнизация на обществото трябва да бъде прекратена, като ясно отредим местото на циганския етнос в гета, подредим тези гета и да се спрат тези, бих казал, и изкуствени, и къде умишлени етнически конфликти. Те ги наричат етнически, но за мен това са изкуствени. В тази връзка на вас ви препоръчвам като кандидат-президент в Конституцията български език да се въведе като държавен, а православната религия да бъде също държавна, така както е в Гърция. Господстваща по-точно. Не, направо държавна, тъй като поповите в гръцката армия са на държавна служба. Да, добре, благодаря, даваме време. В тази връзка, да, кратко обаче, аз виждам като решаващата роля на Националния фронт за спасение на България точно в този момент, защото Националния фронт със своята програма ще въведе порядък в етносите, които разбъркват и дезорганизират българската нация. Да, благодаря ви. Господин, обаче, запрямо ще направя една малка бележка. Ето, виждате ли, казвате църквата, прави сте. Но ето, църквата и дай малко власт и вместо църкви строи молове. Ето, имаме последна новина. Светия синод строи магазини. Дали му парцел за църква. Какво искате по-нататък? Госпожо Нешева, какво драстично трябва да се направи в икономиката, за да дадеме поне сигнал, че се готим да излезем от батака? Ами, те много неща трябва да се направят в икономиката. Аз само ще кажа, просто най-наложащото е това са да се преразпределят правилно и за най-необходимото данъците. Приоритетите е да бъдат жестоко уточнени и да бъдат в полза на общото благо на българите, а не на олигарсите. Господин Вучков, секунди за вас. Необходимо ли е българския национализъм да се възроди в, сега не знам, вие имате малко сложно мислене по въпроса, ляв, десен, да стане един и само той да остави видими и така да постави държавата на видимо място с право на мнение в Европейския съюз? Истинският национализъм е десният национализъм. Левият така наречен национализъм е тикежесащина, колективизъм. Ма такъв няма, господин Вучков. Така, има, попитайте професор Белев. Разбрах. Така, нямаме време да казвате заключителни думи. Обяснявам същността на десния национализъм. В центъра е човека, човешката личност, индивидуалната човешка личност с неговите ценности, които са обединени от една патриотична идея. А нацията е къде е? Нацията?
И това значи национализъм. Не, човек и нация, къде ги слагате? Не, добре, това е друга тема, ще говорим друг път на тази тема. Може би следващата седмица. Хармонията между човек и човек прави нация на базата на националните идеали и ценности. Ясно, но чухме външния министър, десен човек, който твърди, че нямаме нация, сме сбирка, сбор от религии и от етноси. За съжаление, уважаеми зрители, времето пак изтече бързо. Утре във фронтално ще говорим за това как държавата си отива в международен план. До утре в 10:30. Дочуване и довиждане.